Дай, помогнете му. Би! Бождаре, би! Браво, Силвен! Айде, Бождаре, взимай, Кучо! Върни на бъди! Дай по-натам, Силвен, стига! Добре! Играй! Браво! Браво, Елика! Напред, Царе! Айде! Дай, Ставай, ставай! Айде, Матей, не го остави, бе! Айде! Браво, ти си! Айде, браво! Тръгвай напред! Браво! Айде, Матей! Дай, ето! Браво! Дай, Идват! Браво, Илия! ето го, Матей! Супер! Причия! Стистанев! Причия! Назад! Ето, назад! Браво, иде! Спокойно! Добре! Мати, иска яде! Дай, Матей! Браво, Мати! Айде, сега! Пас! Айде! Би! Би, гол! Браво, Мати! Ей, това е! Мати шупинка ръка. Най-после! Браво, Мати! Браво, Матей! Център има! Центърка! Не бързо!